Check, mă, check. Napred, napred. Hai. Hai, spune, mă, e така, прав, право, не, десно. Hai, право са. Окей, аз бера там сърдат. Хайде, хайде, тепи го бери. Хайде, хайде, хайде. Или е, ела тука, а тук ке турма камера, ел. Хайде, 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 не трябва камера. Не трябва, бе, ел право, ел право. Ела тук, по-интересно ги, ай. Бей сега на лето, на лето. Не го брака, бе, колек. Хайде, пусти там, гази си там, гей си там. Hajde, gej si kameno, jel drži joj ti? A bud? Ne drži joj spravi s vasem. Jeni na vam sada kameno. Hajde, vodi na vas isto. Gej sa levo, levo. Gdje tak to si kameno popravi? A, da, da, da. Лека! Му се ви, му се върт, сега му справа.